15 декември, преди малко бях в Аспарухово. Майка ми има рожден ден, та са направили софра. Аз обаче не изчаках софрата, а тръгнах нагоре към Боровец и сега съм горе с горите. Покрай главния път, не много навътре. Тук ще отрязах едно клонче. Ето това е доказателство, че не съм сякал лъха, а само едно клонче. Ето с този нож мултифункционален. Сега ще ви покажа къде е клончето. Колелото съм го спрял някъде там. И с шобраците. По пътя имаше сумати проститутки, да на някой ни го сви. Ето го и самото клонче. Малко е криво, но криво-ляво ще свърши работа. Чакай да се видя и аз. Ето това е. Гора, шипки и други. Аре бе! Подарък за рождения ден. Да, благодаря вам. О, страхотен подарък. Ох, чакай. Много ти благодаря. Ще се го влачиш с тролея. С удоволствие. И ще си направиш желка. Вече добре.